Всяка сутрин, преди да излезеш, помоли Бог за тези 4 неща. Първо, Господи, предавам Ти моя живот, моите планове и целия си ден. Моля Те, поеми пълен контрол над стъпките ми, думите ми и решенията ми. Нека Твоята воля се изпълни, а не моята. Второ, признавам, че без Теб съм нищо. Според Твоя съвършен план води мислите ми, избора ми, действията ми. От сутрин до вечер ръководи ме, Господи. Трето, нека всяко място, на което стъпя, бъде изпълнено с Твоя мир. Позволи ми да бъда свидетелство на Твоята любов, където и да отида днес. Четвърто, изпълни ме със Светия си Дух. Пази ме от злото, обновявай силата ми и постоянно ми напомняй, че Ти си с мен, сега и винаги. Можеш да запишеш тази молитва и да я повтаряш всяка сутрин, ако желаеш да задълбочиш връзката си с Бога. Каня те да се присъединиш към нашата група за изучаване на Божието Слово. Всяка вечер заедно четем изговорените думи на Бога за днешния ден. Учим се как да живеем според Неговата воля и се подготвяме за завръщането на Христос. Бог казва: ако ти можеш да посветиш 1 или 2 часа всеки ден на истински духовен живот, тогава животът ти този ден ще бъде пълноценен и сърцето ти ще бъде светло и ясно. Ако живееш такъв духовен живот всеки ден, тогава сърцето ти ще може да се връща повече към Божието владение. Духът ти ще укрепва все повече и повече. Състоянието ти непрекъснато ще се подоблява. Ще станеш поспособен да вървиш по пътя, по който Светият Дух те води, и Бог ще те награди с още повече благословения. Връзката е в описанието на профила ми. Или ми пиши в WhatsApp. Искам да се включа в групата. Нека Бог те води още от тази сутрин.